Локомотив Пловдив разгроми с 5 на 0 гостуващия му Калиак Ракаварна и отново показа, че от дома играе доста по-свободно и резултатно, отколкото като гост. Уругваецът Николас Раймонди направи дебют мечта с черно-белия екип, като се разписа още в 33-та секунда на матча. Той се възползва от грешка на Антон Димитров и след като се пребори за топката с вратаря Господинов, откри резултата. Само след 6 минути черно-белите стигнаха до второто попадение в срещата. Кавалю центрира прецизно и Христо Златински с глава отново матира стража на гостите. До края на полувремето домакините сътвориха още куп опасности, но не успяха да ги опозотворят. През втората част локомотивци продължиха да налитат към вратата на Калиакра, като в началните минути мерникът им отново не бе точен. Все пак Здравко Лазаров в 61-та минута изкочи на изгодна позиция след подаване на Еруш и успя да прекара топката между краката на вратаря за 3 на 0. Чернобелите не се успокоиха и младия Рангел Бушев можеше да се разпише за 4 на 0 в 74-та минута, но останал сам срещу вратаря, стреля силно и неточно. Три минути по-късно логичното се случи, като голмайстор отново без Латински. Халфът посрещна отбита от Господинов топка след удар на Карвалю и за четвърти път я оплете в мрежата на гостите. Точка на голявата сложи самия Карвалю, който се пребори с вратаря при центриране от фал в 83-та минута и след като кълбото рикошира в Господинов, остана в краката на сенегалеца, който спокойно направи 5 на 0.